днес ще правим нещо малко по-различно от това да ходим за риба. Ще ходим да ловим фазаните на фандъкове, или по-точно фандъчката пусна 120 фазана в ловния парк, които измират. От дивите животни ни призоваха във Фейсбук да отидем и да помогнем, ако може да намерим бедстващи птици, които са умиращи или те първо умират, или да снимаме умрели, ако видиме. Из цяла София е пълно с фазани. Точното място, което са пуснали фазаните, на което са най-гъсти, е вила Виктория, за съжаление го разбрахме в последствие. Така че ще оставя телефон, на който може да им сигнализирате, и съответно и мястото, на което може да им занесете бедстващите птици. Организацията е много готина, помогнали са на хиляди диви животни. Аз ги следя поне с голям интерес, и нека тези, които живеят около Диана Бат или имат път на там, просто ако могат по някакъв начин да помогнат. Деца, викай да фърват на нашия пашито, пак е от полза. Отиваме! Самичък ли е? Нека го изгоним то лук. Така, намираме се тук точно до ловния парк. Зави зверски студ от дивите животни призоваха, ако видим умрял фазан в ловния парк, да го снимаме, защото според тях фандъкова е направила голяма прототип, като е пуснала 120 фазана в ловния парк, братле. А тъй като е ловен, може да видим и някой с пушка. Да, ако до тук видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и не гледайте на Avantis. Чупете с край бутона и ударете по един лайк и дръннете камбанарията. Сега ще отидем да спробвам да намерим някой фазан. Да. Ама ти не знаеш, че и то от мафията. И той ли от мафията? И то от мафията. Той ми е комшия. Мога го забираме и него. Батко, гледай кой е тук. И какво ви се залосихме, братле? И му викам... аз ти им викам към потелото на пътелел, той викам, бе, ние какво на горе вискара до реката, с нищо се отнес. Така ли си ти пара на пънчевате? Така беше замръзнал, че не си личеше целет, разбираш? Да, от това яко. Вие си двете пред Китай и другата ти яко. Копеле, тука не знам, ама гледай дърветите какво правят горе. А? Ти лут ли си, това мога да ни оттрепе, бе? Не, бе. Това са здрави дъбове. Да, виждам насекъде е пълно с такива здрави дъбове. Паднали, врато. Ей там. Ти лут ли си? Здраво, бе. Е, тоя здрав дъб. Сега чувам 13 нули в пушката, бате, за фазана. Огледай се за фазани. Трябваше да си вземем йоркито, бата, с нас да ги дигне. Ама верно, трябваше да вземеш кучето. Аз съм рибар, не съм такова. По дърветата ли ги търса? Не. Викаш, по земята са легнали? Земята, да. Падат и фазаните. Това се мога да го ритнеш по принцип. Ако е пред тебе, нека да не го видиш. А той така се скатава, бата. Ще мога и да го ритнеш. Като подпадърците, бата. Е, какво искаш да кажеш, че няма мога да ги видим? Трябва да го видим, баш къде е? Да. Или някой умрел. От дивите животни бяха снимали, умрял. Не знам доколко знаят тук софийските лоджи, че има фазани. Иначе ще ги занулят бързо. Трябваше да вземем куче, брат. Шанса да открием фазан не е голям. Трупат дърветата, понеже са здрави дъбове, и ето тук точно на пътя едно. Здрави са, бе, брат, здрави са. Виж как здраво се поправ. Нема проблеми, супер здраво е. Ето тук ми изглежда фазанско. Не, кучи. Какъв е шансът? Те от коя страна са ги пуснали? Те са ги пуснали от другата. Те сигурно седат там, къде са ги пуснали. Чай, сега ще и драсна на мацката да видим къде са фазаните.
Оп, това фазан ли е? Некаква птица прелете, ма не беше фазан, брат. Нещо друго беше. А, его е. Кос! Къде е коса, бе? Придивър. Придивър. Значи отзовахме се на молбата да хората от дивите животни да потърсим умрели фазани и да им ги снимаме и да им ги покажем. Или живи. Единственото да е, че снимаме след малко е как ние ще сме умрели. Защото почна да става хард. Иначе времето е супер яко. Обаче тук доста дървета падат. Фазан за сане видяхме. Сега поне ако се раздвижат, както падна снежец, ще може да им видим стъпките. Продължаваме още малко да търсим тук така наречените фандъкови фазани. Аз бих посъветвал кметицата да пусне и малко диви прасета. Аз в преди 2-3 години първия ми опит за влог беше като снимах едно прасе в Южния парк. Не беше диво. Тогава по Коледа май го бяха пуснали. Като бонус, някой ако си го хване за трапезата. Тома. За нямащите. И тогава ме даваха по BTV новините, BTV репортера. Долу ще остава линк. Първия ми опит за влог. Как гоних прасе в Южния парк. Не се ебавам, братле. Една колежка работеше в това. В BTV-то има статия, сега ако чукнеш прасе в Южен парк, да, ще излезе на... Сега ще видим фазани в ловния парк. Ма нещо ги няма. Тие са ги зарибили някъде друга. То по принцип има и свине в ловния парк, ама им е студено сега и си изпоприбрали на топ. Свиня, фазан. За сега и връбче не сме видели. А не, един изстуденял кос. Здравейте, дъбове! Да. Ники вика спокойно, няма да падне никакво дърво като задуха вятър. А той беше преди малко почти ураганен. Вика, дъбовете са здрави. Ето. Толкова са здрави, че като паднал този се е получил домино ефекта. Той в момента даже нещо му опадне, както гледам как се клати. Си е шибанярска история. Гледай, брат, да не се изгубиме, че ще ни дават по новините. Полу идиоти се загубиха в ловния парк и спасителна акция на стойност 5000 ги търсят. Да, търсейки фазани. Търсейки фазани. Умрели при това. Значи не се безпокойте, фазаните всички са наред, живи, здрави са, покрили са се. То са мега яко ще засим. Даже ме е яд малко, че не си взех техниката. И ще пуснем някакъв легален генгста рап, ти като не искаш да ми ядеш някакви бито е авторски. Трябва да фана да седна на правата. Знаеш как ме мрази да седна на компютъра, човек? Като един кара на заден в насрещното, сега даже след малко ще направи снимка, а те забелязано в София си. Елата. Как първо, се завъртя? Първо се завъртя, после карава на срещу да обратя. Добре, че бехта светофаралата на червено, иначе разгемваше емелчето. Трябваше да го биеме и да бегаме после. Без да бегаме, само да го биеме. Защото моя е градивна критика, бе, момчето. Леле, как се сурналате, леле! След на успешни опит за фазани, идваме тук на горубляне, ще вземем няколко пастърви и ще ги зарибим някъде. Тук надолу по реката или в Панчарело. Поне да свършим нещо... На тайно място. На тайно място, каза колегата. Ще ги сложим на тайно място. Тук ако искате да си взимате риби, да си зарибявате, е перфектно. Мерят ви ги, взимате ги в плик с вода и на къси разстояния, еди го къде е Пънча, мятайте и... Скоро може да има трофейни американки на Панчаре. Дето да изядат на Велинко с турчетата. 90-ки. Я да видим, опа. Твич. Ей, е тая мегата. Тая ти е много яка. Да, тая е от 100 години. Страшен рекурс. Ай, па. А то брадатия не си го лепнал, не съм, трябва да си го лепнал.
Ей, на Волком, личи си, че си old school gangster shit. На Волкомен. Имаме късмет, има риби. Ей, баш от нас ще има, бе. А? Баш от нас ще има. Има ли ги? Ей ги, бе. Ей ги, бе, да. Има и балканчета, ама не ни трябва. Не, не, балканчета, да. Ей, ще друго на пути. А? Чарам нещо. Чай да огледам. Да. Това ти се подвежда по това, това е огромна. А? Иди, риба. Честни да сложим. Гледа не застъпва другия. И той студенело да... Ти мърс!